Хора, днес ще играем на баба ни гранушка. И да, ще играем коя трудност им пайде нормал да играем. И да, айде, почваме да играем на нашата баба гранушка. И да, ден първи, много ясно. Тия грани знаят, трябва да имат 5 дни, в които трябва да се борят с тази бабичка, и ако те убият и на 5-я ден си чао. Да се скрия, защото бутнах кашончетата. Сега нашата баба ще дойде. Не чувам стъпки аз. Неопределено не чувам. Да, определено не чувам. Чувам само тази кола. Да. То като изпуснеш предмет, сякаш такова от ушите. Уй! Идва. Дай се мак. Та баба къде е? Между другото... вика. Ай, Сил. Ти 5 око ли? Ти 3 очи ли имаш? Назад камера в главата ли имаш? Какво имаш ти, че да ме виждаш? Маха. Нахално. И аз вземи тази част от пушката и ми я закари при това. При колата. За да мога после да те застрелим. Баба. Идваш ли? Ако щеш, идвай. Ела по-бързо, защото снимам видео, не ми занимава. Ако искаш, ела. Сега моят приятел ще играе грани също. О, баба! И любимата ми музика. Ако искаш да се махни. Баба. Толкова ли си тъпа да си направиш кашоново бри... Как ми написва? Искам да се махна. Чакай. Или за не ме дебне. Ама. Хайде. Сега по най-бързо. Но... Ще атакуваме едно около тази баба. Само да дойде в сауната и те затварям за това няма да пусна. Не, няма. Всъщност ще те пусна. И да. Сега ще си проверя. Защото е лесно. О, кода. Мисля да бягам с... Да, на екстрим аз ще бъгна. И на Nightmare, и на екстрим ще бъгна и ще си игра. Не мога да хода до някъде. Ще ме наблюдавате, като... И се пробва на екстрим да те видим.
И да... О, боже мой! Колко са? Стига с кръсна, бе, тъпот. Аре сега да вземем. Бързо, бързо, няма време. Чука! Така, взех чука, супер! Сега вече мога да такова. То вече мина там. Стига, бе! Добре, не ме интересува. Така, почвам. Снимай си видеото. Добре. Добре, не ме интересува. Така. Не. Чакай. Дай малко си почина тук да се скрия. Скрих се за малко, защото тази баба да се почина малко. Да, ще си играеш с себе, колкото си иска. Бати се! Чука според мен пишете в коментарите според вас кое издава най-много шум. Според мен. Айде, бабо, махай се. Айде, махай се. Не мога да разбиеш. Ако е или на хард, или на екстрим, мога да разбия там това. Ама тя изи нормал няма как. Айде, бе! Бабата изчезна за 1 минута. Мога за 1 минута да се свършат бая неща. Все пак игра на нормал. Бабо. Баба е пак. Какво да направиш? Ще те науча да играеш грани, ама сега изчакай, аз сега играя. Аз мисля да бягаме. Да, разпоред. Не играй на грани. Да, съм го ползвал. Айде. Тя вече може би да се спалнала тази баба. Така, да си почина малко тази баба и само да ви кажа, това беше видеото и от мене чао. Ще снимам още едно на грани. Тоест утре. Млъкни, бе, бабо, бе. Казвам на хората. Ти млъкни. Защото ще ти завърт, ще отрежа, ще разбия сливиците с този чук. И от мен, и чао от хора.